Тат ще те снима с новия приятел. Той не е нов приятел, той е стар приятел. Защото ти като биш мънчак, пак го гареше на Мики котенцето. Да, and I was so cute and I just pat him, hit him, and I loved him, and he was my friend. Да. Тат има видеота, като беше мъничко, като беше Mr. V. And I didn't talk. И ти не можеш да приказваш, обаче като се разхождахме и пак гареш котенцето тук. Да. Да, ти го гареш котенцето. Да, и го гареше. He has little tiny ears. Да. I don't know why he has ears. Защото всички имаме ушички, виж тати, и той има ушички. Да, yeah, и котенцето и той има ушички. Котенцето и той има ушички. Да. То, защото котенцето иска да го гареш по стомахчета. Точно ти. Да, той е мекичък, е? Мекичък. Но защото се търкава в... Да. Бъди, той се търкава. И има трева по него. Котенцето той има трева. And then I needed help. And then I said, buddy, how do you just walk in the grass? Да. And he had to show me how. And he said, first you have to do this, and then you have to get grass over you. Те го каза, buddy. Да. And then I had to. And then I tried to, and then I didn't, wouldn't, I was dirty. And then I had to take a bath. Те става като слушаш, buddy, да? Ти се отцапа. Кажи, аз се отцапах. Sometimes. And like, sometimes when I was a dog, sometimes I go in muddy puddles. Казва се в кал. Sometimes I go in cow, wet cow. Да, в кал, в калта. And then sometimes I don't break. А, къде отива приятеля? Къде отива твой приятел? Твой приятел. Ще вземаме ли колелото да се прибираме вкъщи? Не. Не, бе. Ти искаш да гариш котенцето ли още? Да, Винко Пинко, се стои котенце си приятел още като беше малък Мистер Ви. Да, още от тогава си приятел се стои котенце. I love him. I pretty love him. Да. Да, той като Клади обичат да го гарят. Да. Клади likes pet, not Bonnie. Бонни не обича, Бонни е лоша. But I don't know, why is Клади is a Баба Данчи? Клади отиде при Баба Данчи, да. But why? Защото Клади почина, Винко Пинко. Клади отиде при Баба Данчи. Внимание, не иди да стъпваш на опашката на котенцето. He's so cute, Дико. Да.